Какво трябва да направи една жена, когато не се чувства оценена от своят партньор? Първо, когато една жена не се чувства оценена от своя партньор, това за мен означава, че тя като цяло не се чувства добре в кожата си, не се чувства оценена изцяло. Защото за една жена е изключително важно как тя самата се отнася към своето тяло, към своята личност, към цялата си същност, и тогава може да има очаквания как ще бъде третирана от другите. Защото не може тя да не се отнася с респект към своето тяло, например, и да очаква, че партньора ще я уважава и ще се отнася с нея по достоен начин. Това е едно от основните неща. Жената се отдалечила и е спряла да тече нишката на своя собствен живот. Тя вече не живее това, което е нейната същност, това, за което тя е предопределена. Тя се отдалечила и очаква от другата страна да получи потвърждение, че тя е. Но от другата страна няма как да получим потвърждение, ако не идва отвътре, от самата жена.